Здравейте, аз съм Виктория Грозева, кандидат за народен представител от листата на ГЕРБ Стара Загора. Щастлива съм, че като главен архитект на града имах възможност да работя за пълната промяна на Стара Загора, която през последните години се доближи до съвременните европейски градове. На много обекти се вдъхна нов живот. Подобри се средата около нас, с обновени училища и детски градини, улици, тротуари и междублокови пространства. Увеличиха се зелените площи, спортните и детските площадки. Стара Загора вече разполага с модерен и екологичен градски транспорт. Всичко това беше възможно благодарение на фондовете на Европейския съюз и подкрепата на ГЕРБ. Всеки изминал ден повишаваме стандарта си на живот. Направеното по време на управлението на ГЕРБ няма аналог в най-новата история на България, като темп на развитие и постигнати резултати. Това е успешният път на България. Бъдещето е в създаване на индустриални зони за развитие на регионите. Това ще бъде мой приоритет по време на балансиран преход за преструктуриране на минния комплекс. Бъдете отговорни към себе си и бъдещето на децата си. Проявете активност и гласувайте за сигурност, стабилност и развитие. Нашите деца заслужават да имат самочувствие, че живеят достойна държава.